My name is Steven. Аз съм Стивен. And I come from Sweden. Идвам от Швеция. And when I say I come from Sweden, Когато казвам, че идвам от people Швеция, look at me like this. хората ме поглеждат така странно, Because I don't look very Swedish. защото не изглеждам много така, като типичен швед. My roots are from Iraq. Моите корени са от Ирак. But about 5 months when I got to Sweden. Но бях на 5-та месеца, когато пристигнах в So I grew up in Sweden. така че съм израснал в Швеция. And for me, И за мен, if you thought what he was saying was crazy, и ако си мислите, че той това, което говори, е някаква налудничева работа, you will think I'm even more crazy. така че ще ви кажа, че моето свидетелство е още по-налудничево. I try to find some peace. I try to find peace. Аз се опитах да намеря мир. For many years I tried to find peace my own way. В продължение на дълги години, само че по собствения си начин. I knew there was a God, Знаех, че има Бог, but I never had a personal relationship with God. но никога не съм имал взаимоотношение с този In Бог. the age of 14, Когато станах на 14, I had already tried to take my life twice. на 14 годишна възраст се опитах два пъти да се самоубия. When I was 10 and when I was 12 years old, I tried to take my life Също като бях на 10 и на 12 години, because I was desperate. защото бях отчаян. I was depressed. Бях депресиран, I had anxiety. имах безпокойство, Nothing helped. Nothing helped. нищо не ми помагаше. Until the day where I say, okay, I will try something new. До деня, в който си казах, ще опитам нещо ново. And maybe you've thought the same. I will try something new. Може би и вие сте си казвали, ще опитам нещо ново. What I tried, I tried to be criminal, И това ново, което беше, е да стана престъпник. to feel good, to steal cars, to rob people, Да се чувствам добре. Ограбвах хора, коли, to make myself good. да се чувствам добре. It didn't help. И това не ми I помогна. tried drugs. Опитах и наркотици. It didn't help. It did help for the first moment. И това не ми помогна. Може би съвсем самото начало ми помогна Next малко. morning, I still had anxiety. I still had depression. Обаче на следващата сутрин, като се събудих отново, имах депресия. I tried to find it in many things, in girls, in many things. I tried to find peace, Опитах love, всичко и момичета да намеря любов. but it never fulfilled my heart. Но никога това не задоволи моето сърце. The one day I said, okay, Jesus, Един ден казах, добре Исусе, I'll give you a chance. I'll give you my life. ще ти дам възможност, ще си предам живота. It's big words to say, I'll give you my life. Нали, голямо нещо е да кажеш, ще си предам живота. But I said, I'll give you my life. I'll give you my life if you are real. Но аз искам да казах, аз ще си предам живота, ако ти наистина съществуваш. I'll give you a chance. Ще ти дам възможност. And from that day on, И от този момент I нататък have peace. Every morning I wake up. имам мир всяка сутрин, когато се събуждам. I don't have any anxiety. Нямам никакво I don't притеснение, have any depression. никаква депресия. And I know there's people here today И знам, че има хора, които са тук that are днес thinking, I want the same. и които си казват, аз искам също. And this is for you too. И това е също и за тебе. It's all in Jesus. Всичко това е в Исус Христос.